Аз съм Антонина и съм завършила през 1995 година. От бесарабските българи съм от Молдова и всъщност лично за мен влизането в НМГ-то беше като вълшебство и тотално ми разчупи целия светоглед. И по мои наблюдения, вече колко години са минали от тогава, всички хора, които са завършили това училище, са станали свободни, мислещи хора, уравновесени и лишени от всякакви клишета, активни, което всъщност е най-големият капитал за една държава. И точно националният статут всъщност помага за това, защото хората, които идват извън София, са целеустремени, самостоятелни и внасят това течение в гимназията. И вместо да се унищожава това нещо, по-редно би било според мен да се направят още в други градове такива гимназии, също така да се подсили всъщност пенсионерската част, за да могат спокойно да идват повече хора. По наше време пенсиона беше в центъра, което много спомагаше за отварянето на новодошлите хора извън София и им променяше много светогледа. Аз никога не съм ходила по олимпиади и така нататък, но това няма голямо значение, в смисъл. Просто самата атмосфера в училището е такава, че порастваш така или иначе и ставаш истински човек. Благодаря.